Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя българския кулинар, шоумен и водещ на предаването Кухнята на Звездев, самия Иван Звездев. Здравей, добре дошъл в Русе. Добре заварили. Как се чувстваш? Беше на слънце до сега, на площада и готви на всичко отгоре. Фестивално настроение много взело, празнично, различно е, дунавски вълни, въздух, хора, да. Хубави неща, липи. Има ли нещо, с което нашата дунавска кухня се отличава, защото ти откриваш фестивала на дунавската кухня, нали да. Така? Да, така ми се падна честа и благодаря на общината, че се довериха точно на мен. Той има и основание, защото съм търсил много рецепти из Дунавския район. Гостувал съм в Русе преди повече от 10 години. Готвили сме на Русенския лом. Цяло Русе обиколихме и записах много интересно. Помня ли аз тези предавания? Да. Още когато имаше Бон апети, нали да, така? Точно така. Да, да. И супа от топчета. И реших, че за мен най-представителното на дунавската кухня и на русенската е... Има различни имена. Чушки с бял сос или чушки на манджа. Най-различни наименования съм чувал, но това ми се стори най-представително. Чушки с бял сос? Да. Да. Не ли знаете? Знаме. Аз си признавам, че не обичам много да кулинарствам. Добре го правя, но не обичам да го правя често. Добре. Това, че ти е толкова звездна фамилията, отразило ли се на факта, че ти стана всъщност една голяма кулинарна звезда в България? Сега той има Божи работи явно. Аз да. Не съм суеверен, но явно има някакви неща, които да. Командват нещата и парада. Няма случайни неща. Предполагам, че... Да. Знаеш ли какво се е случило? Защо ми е такава фамилията? Разказват, че прадядо ми се е родил по време на жътва под звездите. Тогава цялото семейство на жътвата е било, раждали се децата. И те децата казват... така са раждали тогава в него време. Сега се притесняваме, имунизации и там го слагат. И го кръстили звезди. Много красиво не бе било. Сега явно няколко поколения по-късно от тези звезди да е дошло при мен. Този ли дядо, който е емигрирал в Аржентина? Неговия баща. Неговия баща. Да. Защото освен, че ти си живял дълго време в Аржентина, значи дядо ти и баба ти също са емигрирали там преди девети. Да, преди девети, да. Ми разказвали се им, че там, ако има земя, взимаш и все е твое. Само трябва да си оградиш. Дават земя хората и така. Не искаме да работим, не искаме друго. И това е бил българин, много работлив човек. Виждам преди време в едно село една баба. Викам, какво е сеш? Малко царевица да не пустее. Вика, какво ще ядеш? Няма да я яма, ама просто така да не пустее земята. Да. А сега хората не искат да работят. Да. А тя просто само и само да не седи така земята. Но това мислене да го няма сега. Все по-малко, действително, хората им се работи. Да. В България се оплакват, че няма работа. Не знам, противоречие има... се получава голямо. Има много работа. Има много работа. Така... За Аржентина ще си договорим после. Като кулинарен експерт ти започна в Бон апети, нали? Аз го създадох. Да, ти го създаде. После те гледахме, трансформира се това в кухнята на Иван Звездев. Сега си в Канал 3, пак в същото предаване. Да. Беше и в Мама готви по-добре. Съдията. Александър Сано, нашия съгражданин, го водеше това предаване. Така беше. Всъщност ти не можеш да се откъснеш от камерата. Не май. Много те обича. Да, исках да стана цивилен. Но само 2 години издържах. Не, че издържах просто така, ме поканих отново да... А липсва ли ти, когато не го правиш, когато не си пред камера, липсва ли ти? По-скоро би ми липсвало готвенето. То камерата или не, аз винаги си готвя. Ако ме снимат, просто се държа прилично. А преди да се захванеш с кулинария, си бил гимнастик, акробат в цирк Балкански. Да. Имам честа да се познавам с господин Балкански. Прекрасен човек е. Е, как стана тази трансформация от цирково изкуство към кулинарно? Аз му на пръв поглед няма нищо общо, да? Артист Валтижор се казва. Това е от Вуелта, което означава въртиш се, премяташ се. Мен ме хвърляха най-горе на пирамидата, 4 човека. Да. И отдолу с една дъска ми изстрелват. Ай, аз правя двойно салто и целувам публиката. И той ме научи на дисциплина, на ред, на отговорност най-вече. Аз казвам, а днеска не ми се играе. Как не ти се играе? Ма спи ми се. А, ще спиш, как ще спиш? И доста строг живот беше. Да. А как се превърна в кулинария? Диетите бяха ежедневие.
И ти само за храна мислиш, не си други неща, само за ядене, за ядене, за ядене и оттам се влюбих в готвенето. Чудесно. И в храненето. Каза за господин Балкански, че е строг, но той е и справедлив. Такова усещане някак си получих за него, много мъдър човек и много велик в съвремието. Той е на световна величина, артист, както и синовете му са признати в целия свят. И готов да следва кауза, да работи тук в България. Ами той иска да го направи и каза, не искам нищо, само дайте земята да направим истински цирк с истинските, за да правим истинските спектакли. И мисля, че май скоро са им дали. Много ме яче, така има хора, които той не иска нито пари, само каза, дайте да го построим, да има хората, да има култура. И има кой да пречи. Е, има. Дали? По-скоро бездействие има. Да. Не им се занимава. Има хора, които казват, сега за какво да мислим? Парцели, работи, не им се работи. Като готвиш нон-стоп на екрана, винаги съм се питала, вкъщи ти ли готвиш от дома? Да, задължен съм. Задължен защо? Защото моите деца, когато искаха веднъж да ядат и казаха, не, мамо, ти не, та ти готви по-добре, тя айде звезда. И децата ти казаха, ти си готви манчите. Е, трябва и такова предаване, значи, да се направи. Та ти готви по-добре. Точно като каза това нещо и те наистина там в този формат, в който участвах, те казваха колегите, хайде да направим един формат, татко пие по-добре. За почитателите на най-българската напитка. Днес послагай радио и телевизия Делта. С изключително удоволствие разговарям с Иван Звездев. И сега да ми кажеш какво е за теб готвенето. Дали е изкуство, дали е страст или просто работа, професия? В моя случай са и четирите описания. Понякога е страст, в други моменти е изкуство, хоби също и работа. Защото има различни готвачи. Има готвачи, които се посещават изцяло на изкуството, други, които са мърлячи, просто го правят за пари. Не. И той им личи под празните заведения или не много пълните. Какво готвиш най-голяма страст? Като каза, че има страст. Ами, бърканата манджа, азиатската кухня, нещата на тиган, които са. Които се случва динамично. Динамичното, да, съм нетърпелив. Нервак се може да ми личи, ама тлен да го прикрия. А в началото на демокрацията си имал шкембеджийница да. В София. Всъщност обичаш ли шкембечурба? Не. Това нещо типично българско характерно. А толкова искам да обичам, толкова съм завиждал на клиентите си сърбат. Опитвам и прилушава, опитвам. Аз я готвя само на... Не си опитвал достатъчно, да знаеш. И всеки път, като кажат, хайде, а бяха най-сладките години на продавачите за коли, тогава всеки ден се продаваха по стотици автомобили и всички като поливаха сделка, тая е призвезда да даде по едно шкембенце, да почерпя. Но сега се отричат субпродуктите и от Европейския съюз. Говори се за здравословен начин на живот, така че шкембето го изключваме напълно. Така ли? Само се говори. Не, не. А факт е, че по принцип има субпродуктите са една специфична храна, те не са за всеки ден. И те в крайна сметка, какво е било? Хората са ели субпродукти на празник, като се заколи прасето. Природата го измислила. Не е сега, имаш навсякъде чревца, бъбреч. Всичко е в мярката. Мярката. Във всяка една. Няма такова нещо. Това е вредно, това е полезно. Всичко е полезно, според количествата. Да. Но най-важното е качественият живот и липсата на стрес. Всъщност това, което уморява днешния човек е стреса, а не храната. Храната е един от факторите. Това е важно да се подчертая. Начинът на мислене, на говорене. Ами той е вследствие от стрес и от живота. Стрес. Така е, да. Я те върна малко към цирка. Какви спомени имаш от това време? Че с много звезди се запознах. Всъщност те се запознаха с мен, защото аз не съм ходил при краля на Испания. Той дойде да ме поздрави. Папата, Диего Марадона. Но аз бях много малък и... А принца на Монако? Той обича цирка много, знам. Ами да, ма аз тогава не успях да играя пред тях, но... Ние си признахме нашия Тодор Живков. Това за нас бяха важните хора, онези там не бяха нашите, не бяха приятели. Не ми бяха... Не знам, не ми бяха приятелски настроени. Аз поне не реагирах положително. Така знаех, че те са в лошия свят. Вярваш ли го тогава? Ами, ще ти кажа, когато стъпих за първи път на летището в Мадрид, аз казах, аз сега ще изкарвам пари, и то долари, марки, песети, песос. И там, понеже знам, че много бедни и бездомни хора, аз ще им давам. И в момента, в който стъпих с мои ученически панталони и маратончици, ромика, всички ги знаят, да не правим реклама, но това беше. И аз тогава се почувствах много изолиран от останалите хора, облечени, весели. Един бездомник не видях, един просяк.
И това богатство и навсякъде безалкохолните напитки, и яйчицата, да, шоколадовите. И си казах, а, нали казаха, че тук е много гладно и трудно и лошо, а то не е така. Аз мисля, че сега българите, като отидат в по-белия свят, малко изолирани се чувстват. Да, някакъв, много страдат. Всички, нали, българи си искат България, обаче не идват да си я построят така, каквато искат. Аз дойдох, за да си я направим така, каквато искам. А те не искат да дойдат, а трябва. То държава да се прави от народа. Добре, живял си доста години в Аржентина, тъкмо това говорим. Там също се занимавал с готварство. Основно. Какви рецепти научи от тая латиноамериканска държава? Каква е кухнята там? 60% от населението на Аржентина е с италиански произход и се получила една уникална италианска кухня в латино стил. Аржентина не е била населена. Тя е била много слабо населена, почти не е имало местно население. И най-големите ентусиасти са отивали там, точно защото са знаели, че има земя колкото искаш. Условието е било в рамките на 5 години само да оградиш, да кажеш, това е моята земя и държавата ти дава документа. Отисли се и доста и бандити, и измамници, защото са бягали. Имало е всякакви много хора, италианци. Но най-много италианци са отишли 60% и това е дало. И когато попаднеш в Буенос Айрес, ти гледаш Северна Италия като той на архитектурата се отразил това, нали? Все едно си в Торино. Не съм била там, но дъщеря ми беше и ми е разказвала. Когато отидох в Торино, казах, я това е като Буенос Айрес. Те казват, не, вика, Буенос Айрес е като Торино. Да, и какво се научи за кухнята, да? Освен това обаче, те са едни от всъщност най-големите майстори на телешкото месо на скара. Даже говеждо. Но там има породи. Ние в България породи нямаме. Ние имаме млечни породи, които не са за готвене. Може, готвят се. Да. Но затова има телешкото става жилово понякога, нали? И това е факт. А тяхното е много крехко, ами, много. Представи си, можеш ли да си представиш говежди ребра на скара? Да. Тук звучи не е каучука, много твърдо нещо, не знам с какво да го сравня. А там е крехко и се реже, но се пече бавно. Тяхната скара не е като нашата. Нашата е бърза ламинут, кебабче, кюфте, шишче. Да, да. Там нещата се правят 2 часа. И да, прасенце, печено, той го прави на скара и го завива с вестник. Това е най-странното, което. И е тук по вашия район се сещам за една дунавска гозба. Аз трябваше нея да я направя за едни чушки по въбелски. Това е в Никополския край. Каква е тази гозба? Това е на техния събор. Пълнени чушки с месо, с ориз, с мащерка. Обаче се намокрят 20 вестника, слагат се в голяма тенджер и слагат в пещта. Да, и дълго време се приготвя. Аз не съм чак кой знае колко добър кулинар, но знам, че при бавното готвене нещата стават много по-вкусни. Е, сега това е основата на най-висшата кулинария, така нареченото сувид. Бавното готвене в момента е най-скъпото, а то е всъщност стария принцип от преди много. Ами защото времето струва години, пари, това е, то затова е скъпо, защото изисква време. То не е толкова, защото ти в крайна сметка целта е да знаеш на каква температура да го сложиш, тя печката го пече, ти през това време можеш да спиш. Понеже докато говорим дълго е 12-18 часа. Има време за един сън. От дистанцията на времето, така като се обърнеш назад, случвало ти се понякога да съжаляваш, че не остана в Аржентина, че се върна тук? Защото там има нещо, което аз стоних. Когато искаш да работиш, всичко е с тебе. И ти помага цялата държава. И те имат бюрокрация, те имат корупция. А тук за всяко всичко се молиш. Всичко е против тебе, се, нали? И да. Аз исках да направя ресторант, вече 5 години не може. Намерих парите, купихме го, обаче там има едни неща. Чакаме институции да свърши. Аз се отказах. И към няма да се моря повече. Но ти всъщност в Аржентина си изоставил такъв проект. Да, би за да го направя тук. Ами ще се върнал там да го завърши. Сега да ми порасна децата и отивам. Само да порасна, защото те още не разбират и не искам да ги стресирам, обаче ще си да си го довърши, защото в България няма да успея. Бе хубава ни е родината, ама трудно се случват нещата. Прекалено трудно тук. Борба. Всеки ден. И пак казвам, аз малко много съм познат и винаги са дружелюбни. Обаче казвам, извинявам, закон е такъв, това чакаме. Юридически неща, чакаш. Всичко адски трудно и бавно. Чакаме справедливост и правосъдие. Е, това е най-важното. Е, това е. И когато се случи, нещата ще тръгнат много бързо. Иначе всеки казва, за какво ми е да те осъдя, като няма нищо да направя, като не си бил коректен, не си бил. Тук решиш на късмета, да попаднеш на коректния човек. Те и на другите места най-вероятно не разчитат на съвестта толкова на хората, колкото на правилата, които се спазват. Ето това, като има, е много лесно. А то ги няма още изградени. Или ги има, но не напълно. Днес пошла и радио и телевизия Делта. Разговарям с
най-известния готвач, мога да кажа, в България, Иван Звездев. Иване вече има много шеф-готвачи, много е модерно да се готви, има много кулинарни предавания. Кажи ни как се става майстор-готвач? Трябва да притежаваш много добър вкус. Как чистота. Става добър кулинар, добър? Първото време, задължително условие е да имаш вкус. Вкус, да усетиш нещата. Mm. Второто е дисциплината. Не може да спити се в 6 и да не станеш. Ти трябва да си изготвиш яденето и то да бъде така направено. Болен, здрав, трябва да го направиш, хората чакат, те не ги интересува. Дисциплина, чистота и вкус. Това са трите качества. И желанието. Да го искаш и да го желаеш. Тоест да го правиш с любов. Аз не един и два пъти съм работил без пари. Даже не един и два пъти, десетки пъти. Аз между другото не искам хонорари. Те казват колко струва, викам, не знам. Как не знаеш? Казвам, идвам, ще ви свърша работа. Вие преценете. Както пееш Лили Иванова, не всичко е пари, приятели. Точно така. Трябва да има ентусиазъм. Да. И много любов. Чувала съм, че храната, която не е сготвена с любов, даже е вредна. Не става. Аз, да. Когато не ми се готви, не готвя, защото не се получава. Ама не се получава, не се получава. И тогава знам, намазвам си филийка с маслце, с малко сиренце или печена чушка и съм щастлив. И защо не се насилваш такива случаи? Не. А мислиш ли, че българите могат да се конкурират с световните имена в кулинарното изкуство? Аз много харесвам, примерно, Джейми Оливър. Или, не знам, просто атрактивен ли е, но... Знаеш ли къде ни е проблема, че масовите така наречени шеф-готвачи, които визираш, те имат много ниско самочувствие, що се касае до българската кухня, а те ни я и познават. Едно младо момче с много везни, тук е извезен и аз нямам никъде надпис по мен. Аз имам шевица, защото съм български готвач. Не ми трябва да пиша, че съм шеф Иван Звездев, екзекутив. Страхотна носия. Това искам да прати другите. Да. Защото тук имаше много чужденци, имаше японци сега на този фестивал. Те не се възхищават обикновено. Сега, но това, което искам да довърша е... Това момче, аз го опитах, има един модерен начин за готвяне супа. Викам за стройката, може да се поръча, господин Звездев, аз за стройки не правя. Тоест, визирайки, че това е нещо селско, долно и много нишо за него. А това момче е объркано, въобще не знае каква е стойността на една застройка. Мисълта ми е, че за да имаме тези имена, не искам да се давам за пример, но съм един от тях, да наблягаме на българската кухня, защото тя е много стара и е с страшно много... Тя е, може би, най-богатата в Европа. Ние имаме страшно много френско, ние имаме италианско, ние имаме унгарско, ние имаме руско. Ма ти твърди, че са откраднали от нас много неща. Има и това. Ето, например, четох за еленския бут, да, беше разказвал, испанците, да, които са... Ми, да. Те, защо да са го откранали? Те са попитали монасите, едни испанци са попитали, какво е това чудо? И те си им казали, ми е така, осоляваме го, слагаме го да се суши. И те са пробвали на различни места и точно там в един от район, където е техния манастир, е започнал да се получава. Но въпросът е, че го представят като тяхна запазена марка. Ами, защото не четат та част от историята, нормално, а то така и с чушката. Ти знаеш ли, че червения пипер, във всяка една енциклопедия се води унгарски продукт, паприка, хунгаришен, унгариен и така нататък. А българските градинари от Лясковец, тук от Северна България, от Русе, от Търновския край, са научили унгарците да сеят пипер и домат. И те са ги направили градинари. Същото е с... Така е. Наши градинари в Чехия, в Унгария са отишли. Да. 20-те години. А сега като ми казваш, аз съм си купувала унгарски червен пипер, да, признавам си. Хубав е, няма... Да. Обаче проблемът е, че никой от нас... И ние не се бориме да си запазим нещата и да противостоим на това нещо. И почти не останаха продукти, които да защитим. Да те попитам, не се ли изчерпваш с годините, имайки предвид... Аз 25 години работя в радио и водя всеки ден. Знам какво е. Толкова ти предлагаш... Да, толкова станаха. Ежедневно рецепти предлагаш. Откъде ти идват идеите? Имам късмета да живея в един изключително динамичен свят. Глобализация и постоянно идват нови неща. Ето днес аз правих киноа. Аз преди 3 години не знаех какво е това. Сега е модерна киноата, да. Тя е модерна по редица причини, но въпросът е, че здравословна, когато да. В началото започвах, броколите бяха непознати. Пресния бус или касоа се научих в Аржентина да ползва тази подправка и като направя ядене... Е, тя е типична за италианската кухня, да, бусилека. Да, но моите баби казваха, Иване, това мирише на гробище, бе, баба, защо го слагаш? Знаеш ли с какво свързвам бусилека? На времето имаше един сироп за кашлица, бронхолитин, и баба ми казваше, толкова е хубав, мирише на бусилек, аз толкова го ненавиждах. Ама това е част от лечението на кашлицата. Сушен бусилек с орехови счукени ядки. Наистина еликсир и действа веднага на гърлото на кашлицата. Имало си е тя причина. Тя е билка. Да, да.
А кой изяжда това, което готвиш? Екипа, то не остава. Често ходят в местната кръчма да дояждат. Ние не сме малко не стига. На терен. Не. Имате голям екип. Да. Направо ти завиждам благородно. Ти самия си израснал в многодетно семейство. Да, така. И имаш три деца. Да, аз съм многодетен татко. Да. Искаш ли да се реализират тук в България? Да, искам много да бъдат тук и да работят, но не знам дали ще се случи. Мисля, че няма да стане. Понеже аз ще отида в Аржентина. Въпрос е кога. И те сигурно ще дойдат, като ги оставя тук да се... Пък може пък и да се случат нещата. Аз не се оплаквам в никакъв случай. Аз съм много добра всичко имам. Не можем да предричаме бъдещето, наистина. А обаче, може пък и да се случат нещата, да се оправят. Не, те са се оправили, обаче не винаги намираш пътя. Някой път го намериш, друг път не става. Говорихме вече, че си тотален привърженик на българската кухня. Е, да. А има ли чужда кухня, която ти е любима? Да. Коя? Вкусната. Сега няма да говоря така философски, разбира се, но обожавам японската кухня заради нейния невероятно чист и фин вкус. Италианската, азиатската, една част от китайската и тайландската са ми най-любимите. Но в момента преоткрих и перуанската. Това се оказва, може би, хайде, не искам да кажа, че най като българската, но Перу е една уникална страна. В момента най-модерните неща са там, защото много преди европейците претендираше, че са открили Америка. В Перу вече са имали много сериозни контакти с азиаците, по-конкретно с японци, с китайци. Много преди да... И оттам много технология е внесена, много неща. Има един невероятен микс, всъщност най-древните цивилизации. Как са го осъществявали този контакт? И те затова предполагат, че боливианци и перуанци затова са сдръпнати очи, защото те хилядолетия са имали търговия и са общували. Аз сега се сещам за мотивите по нашите чипровски килими, че също ги има там при индианците. Точно. Е, как се случва това? Айде, това са толкова хилядолети. Не е имало писменост, не е имало... Телевизия... Неведоми са пътищата. Телевизия Делта още не е била направена. Няма как да го фотографираме. Така е, да. Днес пошла и радио и телевизия Делта. Изключително забавно разговаряме с Иван Звездев. И я ми кажи, какво е мнението ти за нашествието напоследък на биопродукти? И дали трябва да вярваме на тези етикети и да плащаме такива големи цени? Като имате пари, плащайте. Който няма, да не плаща. А който има обаче мисли здраво и разумно, да преценява, там има една много сериозна индустрия, много печеливша, и тя наема капацитети и експерти, които да пишат. И ще ти кажа следното. Да. В потвърждение на тези думи. Една баба на 84 години, която обработваше сама 2 декара лозе, 600 литра ръкия, вари сама 4 телета. На колко години? 84. Е, тук точно пак в едно Никополско село, Драгаш войвода. Обаче тя на всичко слага мас. Здрава жена, силна. И нали е вредно за холестерола? Аз това попитах. Добре де, толкова мас. Нали е вредно? И тя каза, Ванчо, какво ти каже баба? По мое време не беше вредно. Тази жена никога не е ела биопродукти, но тя си ги отглежда. Но това с биопродуктите в голяма част е измама. Е, добре, как да се храним здравословно? Ще ти кажа. Все пак, нали? Пък в голяма част от всички останали продукти има много вредни неща. Много ета, други палмови мазнини и какво ли не. Ами няма да купуваш готови храни, ще си ги правиш. Тоест, да купиш. Това изисква време. А това е проблем. Ами аз затова в дома, защото аз нямам много време, съм си разработил собствена технология, винаги да имам заготовчици. Аз, например, варя боб един път в месеца, обаче аз варявам повече, запечатвам го с капачката и го стерилизирам 10 минути. И после на момента му слагам зеленчуците, защото боба нищо не губи от стерилизацията. Той не е от тези продукти, които губят. Да. Тоест, препоръчваш да имаме консерви вкъщи? Не консерви. Да си правиш заготовка. Заготовка. То това пак боба, е боба, време. Ама може и във фризера да го прибереш с бульончето. Още по-лесно става, но на мен ми е навик. Но как да се храниш здравословно? Отговор един. Когато спазваш сезонността, зимата и пролетта, домати и краставици не се ядат, то няма. И аз не ям такива неща. Да. И ако да ям, спал, аз си слагам домата от буркана, който лятото го търся в полето, защото той запазва слънчевата енергия. Така че лятото си има зеленчуци, есента си има, зимата си има други зеленчуци. Ряпа, която е много полезна, чесън. Ами ти само чесън да дадеш всеки ден, да. Кръвно,
Италианците, италианците да, го възрастните предпочитат хора, и са здрави. Да, и испанците, всички средиземноморски. Да, да, и са слабички. Сега стигнах до любимия си въпрос. Аз като музикант не мога да не те попитам. Свириш на саксофон. Да. Имал си групи. Оха. Нали? Няколко. И от кога датира тая любов към музиката? Тинейджерството исках преди да стана готвач. Аз знаех, че ще станам готвач. Тогава всъщност ми бяха и първите публични стъпки в готвенето. Направихме една група с създателите на така популярната попкорн формация. Mm-hmm. Тогава имахме формация Sunny Days, за да ходим да свирим на кораб в Кипър. Казаха, че си изкарвали по 500 долара. Е, не беше ли вярно? Супер. Да, да, вярно беше. Но докато репетирахме, те идваха в къщи да репетираме, аз живея в къща. И аз тогава винаги чакам да забъркам нещо, да направя нещо, че сте гладни. Ти много хубаво готвиш, много хубаво готвиш. Много хубаво, аз от готова супичка правихме. Но... От нищо нещо, дето има една приказка. Да, да, да. И съм имал няколко такива и сега правя някаква концепция за едно много модерно нещо. Даже мога да ти обеща, че първо на тебе ще се обадя да го отразиш. Добре. Има един уникален проект, свързан с готвенето и с едно хоро, което искам да създам. Хоро? Да. Ама ти ще му измислиш стъпките, хореографията? Не. С група музиканти. Ага. Най-вероятно павликяни, ще създадем една мелодия и ще направим нещо, което искаме да впечатлим чужденците. Да, ти най-вече си от павликяни всъщност. Нали? По татковата линия, да, там да, е рода. Да, да. Звездю, рода е там. Да. Влечеме. Колкото и да е странно, най-много ходя да готвя там. Не защото аз искам, а защо така да се е случва. Странно, е. Винаги корените те дърпат. За неведомите пъти ще говорим. А коя е любимата гозба на Иван Звездев? Има ли нещо, което най-обичаш да си хапваш? Да. Какво е то? Коприва. Със забулени яйца. Сезонно обаче. Аз така казвам. Да. Не мога да отгоре, защото пролетта в момента съм събрал 3 чувала коприва, прибирам във фризера и сушавам, защото това е най-великата храна и подправка. В момента, в който не ми е добре, уморен съм, слагам една шепа от тази коприя, в което и да я си, дори само с кисело мляко. Каква идея ми даваш в момента? Ти знаеш какъв уникален таратор се получава? Аз трябваше тук да го покажа на хората. Таратор ставаш... от коприва? Да, само я стриваш в халанчето, няма да се вари. Да. Чесън, малко краставичка, но и без става. Аз без краставица ям, с краставица, така за гарнитура. Копър, малко лимонов сок. И кисело мляко? Да. Кисело мляко. Да. Зареждаш се с желязо. Тя попривата има толкова много неща. Ето, това е полезното. Но е бич срещу анемията. И не само. И не само, да. Сваля кръвното. Там е цяла наука какво... А обаче, гледай какво се случва. Отиваш в магазина, едно пакет, че коприва е 5 лева. А и, иначе, внимание, расте происход... Расте насякъде. Момент, происхода е Гърция. Каква е тази глупост? Тя е брана от български ръце. Това е от нашите Гърция. Парадокси. От нашите парадокси. Тук. Същото е с Люшчяна Девесил, задължителен за рибената чорба. Mm-hmm. Така? И за Агнешко също. Пък и на Боб се слага. Така, в големите вериги происхода му Израел. Ние нямаме Люшчян, нямаме Девесил, нямаме условия, нали? Да го внасяме 24 лева килограма. Така, когато... Тук освен да въздъхна, не знам какво друго да направя. Няма кой да среже това, да го сложи в пакетчето, както го правят. И най-вероятно българи го правят това в Израел, обаче. Mm-hmm. Тук няма кой. А, би ли дал няколко съвета, които трябва да знае всяка добра домакиня? Да. Но ли са много? Стига да ми ги поиска, ще дам. Колко на брой съвета? Един-два. Един-два. Максимум три. Добре. Да се хъба за два съвета, но ще го направя специално за вас, щом трябва. На каква тематика да бъдат съветите? Ами, то не е въпрос, че трябва. Нека да бъдем полезни с нещо в този разговор. Вероятно ще е свързано с храненето. Нали, това ми е ресора, да. Аз съм ресорен. Mm-hmm. Готвач. Аз много съвети знам, ама се чуди кой е най-интересен и полезен. За мен всичките са ценни. Който ти хрумне, то е трябвало да бъде. Като правят боб следващия път, да. Едно старо правило от възрастна жена от Пловдив, от Брестовица конкретно, да го залеят със студената вода и да го посолят. Да кисне предната нощ, нали? Обаче в сол, да. С подсолена вода. Това правило беше, и до ден днешен се твърди, че не трябва да съществува, но бабата го прави, прави най-хубавия боб. Когато е престоял в подсолена вода. Подсолена вода. Страхотен финал за нашия разговор.
Много ти благодаря, че беше наш гост и мой конкретно. Беше ми много приятно и много интересно. Надявам се да можем да си говорим и неформално. Колкото пъти пожелаеш. За кулинарията, може пък така да и аз да се влюбя в кулинарното изкуство. Ами ще отидеш при господин Балкански да поскачаш малко и ще се влюбиш, като те сложиш на диета няколко месеца. Благодаря ти. Благодаря ти. Добър час.